Його ли какво прави, бе? Къде отида, бе? Старта удари ти, бе. Тази реакция, брат! Леле, това го записах. Това беше тази реакция, бе, брат! Аз даже мислех, че направих фол старт. Записвайте ме, записвайте ме. Утре се качвам в болит. Ти си по-бърз. Направо съм се залепил. Не беше умишлено. Много хора казват така. Докато не си признаят. Дай в бомба, внимавай. What the fuck? Едно време в F1 2019 нямаше такива работи. Какви работи, бе? Чакай, бе, да така. Стари ПТП. Невероятна е тази първа обиколка след откот сега в Копс от външната страна. Контакт между Луис Хамилтън и Макс Верстапен. Макс Верстапен излита в огражденията на Копс. На този завой няма вариант просто двамата да се събереме. Аз от вътрешната страна нямам как да мина. Аз от външната иззом чакала. Ли не знам какво беше, не го помна. Ама сети са, нали? Да. What? Не знам как карат другите, бе, те са луди. Ей, го гледай. Умрях. Умирам! Човек, че нямаше запис на онова Байрейн Гран При. Къде? Че е вчера? Не, бе, дето играхме на 22-ката още. На рестарта викам: умирам! Умирам! Влизаме в пита за ует. Давай. Ти знаеш, че тук е приемливо да се карат уетове. И то е даже доста добре на сухо. Сега ще видиш. I'm a monster. Когато си ми пратили известие, ще ми пикъпнат с пато. Ядване. What the Аз съм fuck? по-бърз от тебе. Чакай, изчаквам то малко. Не ме чакай. Чакай, че си на интернет. Именно. Затова не ме чакай. Айде! Айде. Last lap of racing! Абу Даби 21! Влади! На по-добрите гуми! С колко? С по-лошите и по-износените гуми! Стига! Стига, бе! Ще го изговоря като голям момент. Излизат от последния завой. Роскоко на по-износените гуми! Джуз Влади на по-новите гуми! Но Роскоко има предината! Дай бомба на Макс Верстапен! Или го овъртек ми даде! Как така, бе? Как така? Роскоко няма какво да направи! Джуз Влади излиза от последния завой! Ще бъдат гума до гума! На финишнията! Роскоко е световен шампион по Формула 1 с 775 път. Джуз Влади ще трябва да чака за 776 път. Его е, Дагама пише ми Get Ready. Момчен си облека една тениска и ще го чакам да дойде. Така че след 2-3 до 5 минути се връщам. Добре. Не съм от Бразилия! И не говоря португалски! Но тази песен е просто огън! Ало? Ало?
И аз съм от Бразилия. И не говоря португалски. Ама Но тази песен... песен е буквално огън. Дишай, дишай. Чай, че се задавихте сладави, бе. Алеле, мале. Брат, как си толкова бърз, бе? Пуснах хака, дадох на брат ми да играе. Той е по-добър ли е? Нямам брат. О. Чай, че си на 2 секунди, ли, бе? Кога, бе? Ти кога? Його ли какво прави, бе? Къде отида, бе? Той му прати на майна си Райна, видях Свети Петър почти. Яо, тук да го видим пак. Той има една мистерия там с Алонсо, ето са блъска, не знам дали се е чувал на Испания. Да, бе, знам. Дет се събудил като 15 годишен или колеща. Той затова кара толкова много. What the f***? Не са прави тези свичбак, бе! Чакай, излеза от забоя! Не докато забивам в него, е батъл свичбека ми прави. Това е вече свичбек. О, не! Сещам се това! О, не! What the fuck? Брат, седих с 21-ма. Винаги аз трябва ще го направя ли ти, викам, аре път ти ще го правиш и като трябва. О, не. О, къмо. 10 секунди наказание. О, айде. Като си голем шмекер. Това мога след. 10 секунди. Дай преди давай, не. О, владях я. Ети предмина. Вече имаш 18 секунди. Аз викам, тук ще си правим Satisfying Racing, той има блъскат пича. Гледай го какво прави. Пар ми тука пеналтита. Почваме, къде си? Ами тука след завода спирам. В аварийната са... Тръгвай, тръгвай. Пристроявам. No need to ask you за smooth operator. Тига влиза в мене, бе, нема. Връщам се обърна, отива спаси, браво, браво. Остави ми място! Дърти драйвер. Какво правиш? Аз след нищо. Ела, така е. Ела те, пененца, пиватко! Не бе, чакай, дали искаш Satisfying Racing? Какъв Satisfying Racing, бе, ти е на 5 забоя тука ми. What the fuck? Какво завъртиш, бе? Георги Фиков се казвам. Окей. Брат, дрифтвай по жълтите павета. Окей, глуше. Какво се въртиш, вика? Ти ко правиш, а? Ти ко правиш там? На разходка. Стара заговора. Стара си. Ти чули днес сирените? Сирен, ли? Сирени ли? Ай, Гоше! Ай, аз Гоше! Бат Георги, задушавам се. Ела, тука се нареди на старта. Добре. Ай, раз. Чакай, трябва да пусна на трона. Ай, че ме стопнал на фрак! Айде. Не ти препоръчвам да спреварваш тука. Добре. Ще стане ПТП. Ай, стана ПТП. Мате, какво направим? Ти ме изпрати в стената, колега. Аз те изпрати, ти ми закачи гумата. Дай да финиширам първи, ти ще вземеш победата, дай да финиширам първи. Не. 9,
Какво да е? Щефен Найн. Какво най? Не, Рицко не ме царахме! Не. Нищо ново под слънце. Какво е? Аз Георги! Задушавам се.